На 8 март тази година беше създаден Институт на жените фермери. Новата структура бе учредена от 7 дами, които работят в животновъдния сектор на българската икономика. Агротиви се свърза с съпредседателката на новата структура Мария Степанчева, за да научим повече за целите, амбициите и задачите пред новото сдружение на жените в аграрния сектор. Ние решихме да направим този институт на жените фермери, за това, че наистина имаме потребност жените да бъдем обединени в някоя организация, за да може нашите искания, те не са кой знае какви по-различни от на другите фермери, но има и някои специфични искания относно пенсионирането за майките фермери, многодетните майки, това да става по-рано, да има други социални придобивки. Затова ние го направихме с тази цел, да можем да помогнем на жените фермери, да бъдем обединени и да може, мисля, че така ние ще бъдем повече чути, защото проблемите, които поставяме жените, не винаги са на фокус и не винаги се вземат под внимание. А сега, когато сформирахме този институт на жените фермери, интереса към него е изключително голям. Канени сме на срещи, за да си поставяме нашите искания, така че да можем действително да бъдем полезни на всички жени фермери. Какви контакти предстоят за Института на жените фермери с Народното събрание и останалите институции в страната? Ще искаме среща с социалната комисия, ще искаме също така да има срещи и с другите комисии по земеделие, където ние ще се поставим нашите специфични искания. За сега има интерес, скоро ще проведем среща по покана също на Министерство на земеделието с представителите на тази институция. Така че непрекъснато расте интереса. Даже има и мъже фермери, които проявяват интерес и искат да бъдат включени в тази организация, дори да проявят и спонсорство. Каква ще е насоката на работата на дамската организация? Изобщо подпомагане на жените фермери за осъществяване на нашата дейност, която не е никак лека. Тази дейност изисква много знания. Именно чрез знания вътре са включени различни специалисти. Имаме и юристи, имаме и икономисти. С тяхната експертиза те ще могат и сега в момента също оказват правна, икономическа помощ, също така помощ по нашите специфични неща и особено с новата кампания. Така че всички новости, които сега ги има и които могат да изиграят даже лоша шега поради незнание, хората да бъдат санкционирани, да не си получат средствата, института помага на много от тях. Имаме големи проблеми сега, всички знаете, с изкупните цени, с изкупуването на млякото. Също нашата организация прави всичко необходимо там, където има затруднения, да осъществява контакти, да осигурява пазар на тези фермери, които имат затруднение. И с каквото друго имат като необходимост да се допълнят бройки животни в стадата и друга помощ, каквато те се нуждаят във връзка с новия програмен период, защото не всички хора са добре запознати с мерките, които са включени в този програмен период. Така че смятаме, тази организация ще помогне много в това отношение. Профилът на членуващите в организацията е ясно изразен. Това са жени фермери, основно се занимават с животновъдство, но има хора по образование, които са икономисти, юристи, има педагози, има завършили социални специалности, така че те могат да помогнат с допълнителните знания,
и в тези области, вместо да се търси правна помощ от юристи да срещу заплащане, тук те получават всичко това безплатно. Друг проблем, върху който съсредоточава своето внимание дамите фермери, е директната реализация на продукцията и непосредствения контакт с клиентите без посредници. Това е изключително наболял проблем в момента, защото знаете каква е ситуацията. Вносните млека, вносните меса, меда, яйцата, всичко това удря по нашето производство. Ние нямаме нормална изкупна цена. Знаете, че всички разходи, които влизат в формирането на себестойността на нашата продукция, са изключително високи цените им. Имам в предвид фуражите, високи са цените на тока, на горивата, които са основни в нашата дейност. Те сформират една голяма себестойност, а ние в момента реализираме нашата продукция под себестойност. В момента дори ние продаваме под себестойност и тази разлика до себестойността трябва някой да я поеми. Няма кой друг, освен държавата, чрез субсидии да поеми тази разлика, но вие сами разбирате, че ситуацията в държавата не е никак розова. Няма бюджет. В момента се работи с 1/12 всеки месец от стария бюджет. Това допълнително затруднява поемането на тези разходи и това налага ликвидиране на много от животните, което е изключително застрашено, защото всеки фермер, който е ликвидиран, след време той не се завръща. И това е опасното, че в след време няма кой да осигури изхранването и ще има просто опасение, че националната сигурност ще бъде застрашена. А ние не искаме това да става чрез вносните продукти, защото всеки предпочита българското. Нашата земя ражда екологично чисти продукти. Българското мляко и месо са изключително вкусни. Така че ние трябва да направим всичко необходимо, да го запазим и да осигуриме действително изхранването на населението и българската национална сигурност. Друга насока в дейността на Института на жените фермери ще бъде защитата от нелоялна външна конкуренция. Масово се ликвидират животни. В момента да има внос на млека, които официално се внасят от Унгария, от Полша, Румъния, но всички знаем, че това не са унгарски млека, нито полски, нито румънски, защото ние сме влизали в техните сайтове на Министерството. Там изкупната цена е висока, 1,10 лев и 15 на кравето мляко, а тук тези млека постъпват на рампа на 80 стотинки. При тези транспортни разходи на всички е ясно, че това няма как да се стане, да се случи. Значи това е млякото, което от Украйна по някакъв начин отива в тези страни. Издават се само документи от тези страни. Но какво е качеството на това мляко там, където има бомби, където има радиация? И представете си какво има в това мляко. И ние храниме младото население и след това се чудиме защо ние сме една от страните, която била първа по инфаркт. Ами ще бъдеме, да, защото ние храним точно с такива продукти, защото по-ефтино работят мандрите, за да могат да пуснат по-ефтино тази продукция, а българската си има цена. И ако така продължи, наистина хората ще ликвидират и националната несигурност е много застрашена. Ще ядеме само вносни, мога да кажа, боклуци, защото ги знаем какво представляват, не знаем и точния произход.